Аз съм много лесен човек. Най-лъжливите 3 реплики на Зодия Водолей. Когато Водолеят каже това, спри. Той може да изглежда спокоен, но вътре в него има поне 7 слоя противоречия, теория на конспирацията и емоционални алгоритми, които дори той не разбира. Номер 2. Можеш да бъдеш себе си с мен. Истината е, можеш, но само ако не си твърде емоционален, твърде избухлив или твърде обикновен. Иначе ще станеш част от неговия вътрешен документален филм с надпис «Текста четоха артистите». Номер 3. Аз не съм като другите. Това казват всички, но Водолеят наистина вярва, че е извън системата. Дали е вярно? Не е важно. Важното е, че тази реплика почти винаги предхожда нещо напълно странно. Това ли са най-лъжливите реплики на Водолей? Сподели в коментарите. За още зодиакални истории последвай 7 кефа.